такъв феноменът Даскалов до сега не е имал. В царството на лудите само нормалния го обявяват за луд. Казвам се Симеон Даскалов. С днешното видео искам да разкажа пред вас за една скандална история, един корупционен скандал, който няма аналог в държавата, както в строителството, така и в журналистиката. Корупционен скандал, който стига до висшите етажи на ГЕРБ, и корупционен скандал, който почерни десетки семейства. Строител и инвеститор не я довършват. Строителна измама за милиони. Хората стоят без покрив в един спорен, скандален блок. Старвит измама. Незаконен строеж. Абсурдна история. Схема с акт 16. Симеон Даскалов, собственик на земята, предприемач и възложител на строежа. Главният виновник за цялата каша според ожилените клиенти. Десет години без вина виновен, аз изгних по съдилищата. Срещу мене бяха образувани серия от наказателни дела. Бях арестуван, бях с множество мерки за неотклонение, парична гаранция. И до днешна дата, 10 години, аз бях подсъдим. Сега заставам пред вас с лицето си, с историята си, която искам да стигне до всеки един и да кажа, че аз съм с 5 оправдателни присъди. Аз, въпреки че изглеждам един дребен инвеститор, съм единственият човек в държавата, който разполага с доказателства за корупция по високите етажи на властта, а именно свързана с лица от ГЕРБ. Лицата Йорданка Асенова Фандъкова, Влади Иванов Калинов и архитект Теодор Петков, който е кмет на район Витоша, са организирана престъпна група, която 10 години прикриват цял незаконен етаж в квартал Драгалевци. Незаконна сграда с цел избягването на наказателна отговорност и глоба от десетки хиляди лева на фирмите, извършили това нещо, измамили десетките граждани. Това са фирмата на министъра на отбраната Армстройинвест, фирмата за строителен надзор и скандално известната фирма Хуфу на още по-скандално известния Димитър Атанасов. Симеон Даскалов е категоричен, че е бил измамен от строителните фирми, които е наел, от администрацията на район Витоша, както и от дирекция архитектура и градоустройство към столичната община. Според него има разминаване между одобрения план за строеж и неговата реализация, както и липси за 400 000 лева. Всичко, което е могло да се спести, подмени, не достави и не е извършено, е направено. Постоянно съм пускан за задължително задържане за лечение. Това е отказ, един прокурор отказа. Дали пък наистина в София се разхожда един психично болен инвеститор? И защо прокуратурата така постъпи с мен и искаше да ме вкара в психиатрична клиника? Това искам всички да го видят. Може ли психично болен инвеститор да въздейства на няколко съдебни състава да бъде оправдан? Това е гнусно, че не ми се коментира, не ми говорете за закон и конституция. В тая държава всичко е проституция. Няма такава държава. Бях смазан, но оживях, оцелях. Нищо не мога да възвърна. Годините безвъзвратно си заминаха. Бизнесът ми е съсипан. Но мога да направя така, че повече никой да не пострада от тези хора. Един човек, който всички мислим за луд, който си е създал някаква история в главата,
тази история му дава толкова енергия, че той не е спрял да преодолява нетата, докато това не стане реалност за всички останали нас.